Преди точно 8 години в интервю, което правих с тогавашния, той и днес е премиер, Бойко Борисов, в друга телевизия, го призовах в ефир да отиде в Скопие и да се извини заради ролята на българските окупационни войски в тогавашната територия на Македония. Аргументът ми беше преди всичко свързан с едно познание, което, макар и не в голям тираж, но в България има 2 тома, много големи, дебели книги, издадени само с документи. Авторите са Румен Аврамов и Надя Данова. Тази книга дава потресаващи доказателства за безчинствата, които са извършвани от български по това време учители, администрация, полицаи, военни. Тази книга разкрива цялата идеология, проистичаща от Закона за защита на нацията по това време и практикувана чрез Комисарството по еврейските въпроси. Не знам колцина души в България днес биха го казвали на глас, но аз съм един от тях, който твърдя. Управлението на България по това време и опита да реализира обединение на националния си идеал под флага на нацистка Германия е тежко историческо престъпление, което не само, че не може да бъде оправдавано, но изисква единствено покаяние.